Дами и господа, този поздрав е специално направен за двамата братя, за Васко Ножаря и Коко Джанбаза, за най-добрите в Трояне баре Думо Кенге Войс, Вали Гарми на братята! Тези момчета сами най-добрите, имат жени, къщи, палат и най-красивите деца. Вали Гарми на Васко Ножаря и Коко Млечния пак им върви. Наш ти бе равен на мен от Васко Ножаря, за Коко Млечния специално Еду и Прала си е легенди. Най-силните. Не можете да се мерите с тях, те са вълците единаци. Вали Гарми на братята, Пак им върви. наш ти бе равен, чинен, мударен. Тайкан и Кастър ни даран. Те са рамо до